Днес ще правим с ревюто на машината и нещо много интересно. Ще правим нощно каране. Тоест, сега ще отидем до едно езеро, нагоре в планината, не знам къде. Разбрали сме се с момчетата да ме посрещнат на църквата, където по принцип се чакаме. И тъкмо, докато карам, ще ви поразкажа още за машината. Взех си днеска нова техника, нова камера. Да видим как ще са нещата с нея. Но като цяло тази нощ ще бъде интересна. Искаме да гледаме персеидите. И така, ще се видим след малко. Време да заредиме този звяр. 你的名字也不知你喜欢什么，这个时间大事，但我太忙，什么都忘记。不要怪我，还想要搞清的是我自己。当我每天醒来就开始怀疑我的人生，现在连环境都变了，电话也要实名认证。我只是想清楚，这种改变到底带来了什么好处？对了，这首歌的名字叫做《中文手上说话都比你更好听》。其实我也没想好，我到底想要怎样把你看到。我说到做到，由我来操刀。我还在忙呢，你却在睡觉。你不关心你的作品出来的最终。 Добре, Ими. И горе-долу, може би го помниш пътя от предния път? Да, бе. Добре, тръгваме. Тръгваме към Батолия. И да видим после на къде. Смених плаките. Цето тръгва след мене. Емо вече тръгна. В същото време се облякох, защото вече стана доста хладно докато караме. Просто тия дни максималните са около 26-7. Сега са паднали. Температурите са някъде около 21-2-3. И когато човек се движи същевременно, знаете, че вятъра си се усеща. Ето го Емо, мога да видите тук малкото синьо. Малката синя стрелкичка. Емо, той е малко по-напред от мене. Идеалната дистанция, да не си правим ненужен прах един на друг. В същото време да стигнем почти по едно време и да се забавляваме на дестинацията, на която сме решили да отидем. Откровенно казано, крайната дестинация и аз не знам коя е. Ще разбереме. Емо готви такива приятни изненади. За наше огромно щастие.
Вига. Препоръчвам го силно и за АТВ-та, и за УТВ-та. Просто е страхотно мястото. Впечатливо е, точно като да си правите дрифчета и да се кефите на макс. Много е подходящо за начинаещи. Просто е страхотно. В момента часът е часът е 7. Чекам. По-тъмно може би ще стигнем до място, на което ще направим огън с пикник, с каричка. Ще пиеме по една бира. Защото така е редно. След това ще се прибираме по домовете си. Ще видим откъде. Как ми светка слънцето на моменти в огледалата и честно казано не виждам нищо, но това е част от играта. Между другото, да, тук докато слизам по този хълм е момента да ви кажа, че АТВ-то си има и Hill Descent контрол. Страшно много помага това нещо. Буквално може и нищо да не правите и ще слезете по доста стръмни участъци без абсолютно никакви проблеми. Ето, срещнахме едно УТВ. Добре реагирах да спра. Той също, за което му благодаря. Но да, тук като цяло си е доста населено с хора. И има
малко да го изчакаме му. Той ме чакаше да не опъркам случайно пътя, защото в принцип има и друг път, по който се слиза. Но да, ще се видим в Батулия. Слезнахме в Батулия. Почти. Тоест на 4 км от Батулия. Майче, той е дядо. Сега да видим на къде сме. Не му ще каже. Яко се подава газ на асфалта. Полариса, вижте как стои Полариса. Просто е... Наистина е... брутален. Като стойка. И не само и за каране е много як. Чак мислям дали да не се сменя за такъв Polaris, защото жена ми, ако си вземе УТВ, не знам дали ще има смисъл от тулъп машина. Ще го изчакаме. Спираме навигацията към Батулия, защото явно няма да отидем точно на там. Тук е върво. Качихме. Айде, залхме, айде. Да! Да! Боже, колко яко. Много силно се надявам. Цецко е зад мене. Да. Гледайте какво става. Гледайте каква красота. Гледайте каква красота. Еба, това беше лудница. Направо да. Айде.
Айде! Успях го, бе! Да ти кажа, по едно време се бях понакъкал, ама си викам, те тук спремни край сателето. Спираш от пашия. City lights are in the glass, leaving all the concrete past. Pine scent through the open pane, washing out the city rain. Just a few more miles to go, where the wild winds start to blow. Just a few more signs to pass, till this feeling's built to last. Аз си мислех, че тук ще ядеме, ама явно няма да ядеме тук. На някъде по-натам. Айде, бе. Така че... Да. Ще е до някакво езеро. Изверец. Много яко. Направо този баир беше брутален. Наистина брутален. Беше за нахване на моите аматьорски гастички. Много гадно тук, бе. Ауч. Просто наистина не виждам с тези очила. Но карам по слух. Къде не виждам от очилата, и емо като ми запраши и край до там, всичко приключва. Ебати. Слюдата, трябваше да си сложа слюдата. Защо не го направих? Говоря за голямата слюда, не на очилата. Имам такава на каската. Трудно да виждам по дяволи. Нищо да е, не му кажа, че имаме 20 минути до Изгоерец. Така че
последни, даже, айде не румънците, това си говорихме с Емо, че ние румънците сме последната страна, която мога да караш спокойно, особено тук в нашия регион. Просто защото последната красива страна, защото има най-вероятно много страни, които, и то говоря в Европа, които не е окей да караш. И в които е окей да караш, обаче пък няма такива предизвикателни терени с такава природа, нали? Например в Австрия, аз съм много голям фен на Австрия, но в Австрия не може да се практикува така свободно този спорт, както тук. Вау, колко е яко тук! За съжаление не снимах поредния Hill Climb, но наистина е наистина уникално. Надявам се да се вижда добре, защото в момента вече няма много слънце. Нормално. Вие му каза, че има още 5 минути. Да видим. Красотата на... Лека вечер на публиката, всичко хубаво. Това е Зорел. Реално хижа Тръстена е тука. Сега път не съм те качвала ред, беше съвсем възпитани кадри. Момчетата вече напалиха огъня. И след малко ще се хвърлят скарички. Право на Цецко, че уреди всичко. А ей там някъде е и луната. Сета, ко? След дълго отсъствие, вашия любим герой Цецко се завърна. Как беше прехочето? Ето огънчето. Страхотно е прехочето, уникално. Еми, тръгваме. Както виждате, не се вижда нищо. Защото е абсолютната нощ. Както виждате, дори стоково, както съм е купил, не съм влагал никакви пари повече в нея. Свети изключително добре. Ама изключително добре.
е страхотен. Отиваме към Батолия, т.е. връщаме се обратно. След това ще се пребирам по пътя. Няма да минавам през гората пак за Нови Искър, защото откровенно казано те очила ми е много трудно и се мъчих доста. Но така пък човек си взима поука за грешките, които прави. В случая грешката ми беше, че не си взех трудът. Що не си я взех? Питай ме.